Феноменът държавна сигурност е много интересен и с оглед на обстоятелството, че никога преди една политическа полиция не е работила с такъв контингент от доносници. Аз не знам дали съществуват някакви цифри, но въз основа на моя личен опит имам усещането, че едната половина от българския народ е била ангажирана да наблюдава и да доносничи за другата половина. Това е едно много интересно явление, в исторически план уникално. Добре би било то никога да не се повтаря. Като говорихме с Жерминал за материала ми правописът на ДСЕ психоаналитичен прочит, публикуване в книжка 10-та 2008 на списание Алтера, стана дума за това, че той малко не вярва на психоанализата. И че по някакъв начин психоанализата му се вижда леко повърхностна за такава дълбока тема, каквато е държавна сигурност и въобще е службите на бившите тоталитарни режими. Аз съм съгласен с него, честно казано, защото психоанализата на мен специално ми беше някаква патерица, през която да се опитам да обгледам и да обговоря съвсем други неща, които са вършили тайните служби на комунистическите режими. През 1968 година решихме да отварим очите на хората с неща, които всички ги знаеха, свързани с тогавашната диктатура на комунистическата партия, наречена социализъм. И в плен на някаква недоживяна пубертетна романтика решихме да разпространяваме позиви, в които разказваме на хората неща, които те ги знаят много по-добре от нас. Но това беше нещо забранено, така че още при първото разпространение на тези позиви ни заловиха и осъдиха за разпространяване на клеветнически твърдения. Една малка група от момчета от Русе и аз бях в София под по инициатива на Любомир Собаджиев, покойния, през тези години мой близък приятел. И цялата идея сама по себе си беше колкото недомислена, толкова и естествена. Ставаше дума за едно естествено възмущение на млади хора, които наблюдаваха около себе си някакви много несправедливи неща. Прашката пролет през 1968 година изигра голяма роля, имаше голямо въздействие върху решението ни да пристъпим към някаква конспиративна дейност, колкото и невинна да е тя. И идеите ни бяха изцяло конформни на системата, съвместими с системата. Поради това, от днешна гледна точка е просто невероятно, че бяхме санкционирани толкова строго. Значи, тук не ставаше дума за някаква въоръжена борба или за
реставрация на капитализма. Тези идеи ги нямахме. Благодарение на тази усърдна дейност на Държавна сигурност, аз днес разполагам с един голям масив от документи, които са съхранили много моменти от всекидневието ми през тези години, от влизането ми в затвора, докато напуснах България през 75-та година и след това от 75-та година до 94-та година. Но това всичко, разбира се, е по малко по-сложен начин, чрез маршрутирането на агенти до Холандия, чрез следене на писма, понеже бях вече извън обсега на органите на Държавна сигурност. От дистанцията на изтеклите десетилетия, от позицията на един застаряващ човек на 63 години, тези документи придобиват една друга, почти идилична стойност. Те са една много интересна справка за мои пътувания, за мои разговори, за мои срещи, за хора, които съм забравил или полузабравил. Смисълът на книгата на Жерминал е точно в това, че той, както разкрива доносниците, но значи има нещо интересно там, че има иронията, но по някакъв начин има и чувството на съжаление към тези хора. Но към другите, тези, които са правили тези хора толкова ниски, толкова подли, толкова нещастни в тяхното битие, към тях определено има съвсем еднозначно отношение и то е отрицателно отношение. Това трябва да знаем. В тази държавна сигурност е имало хора, които са правили така, че да превръщат другите в доносници. И те са най-големите виновници. Доносникът е жертва, а палачът е офицерът, който е превръщал обикновения човек в доносник. Потапянето ми в събраните за мен документи беше изключително интересно изживяване, продължава да е и до днес. И аз затова не разбирам хората, които доброволно се отказват от тази възможност, ако предполагат, че и за тях има събрани документи. Интересът е многопластов. Той е от лично естество, както казах вече, съхранени са детайли от миналите живот, които понякога не са никак безинтересни и просто приятно човек да си ги спомни. Има неща, които човек би искал да не си ги спомни, но това е цената. Идеята ми беше по-скоро през този психоаналитичен прочит да видя патологиите на самия режим и на самите служби. И понеже, разбира се, има едно известно произведение на Фройд, което се нарича въведение в психоанализата, където първата му глава са грешките. И на мен ми направи огромно впечатление, наистина огромно впечатление в книгата му «Наблюдение и разработка стилът на държавна сигурност», ако не се лъжа за заглавието. Огромното количество правописни грешки, които допускат така служителите, донесителите или доносници и така нататък, в своите писания, нали, по отношение на него. И се замислих, аджеба, тези грешки случайни ли са или са закономерни? Като всеки човек, аз съм имал приятели през тези години, на които съм вярвал, в които съм имал доверие, защото майче и до ден днешен се ръководя от
приятелството като от една фундаментална човешка ценност. Не знам, че това не е било така, че почти без изключение всички тези хора, които съм смятал за приятели, всъщност са работили на два фронта. Те са се държали към мен приятелски, солидарно, проявявали са съчувствие към мен, помагали са ми и същевременно са отчитали тази своя дейност на второ място в явочните квартири на Държавна сигурност с информация. Ако следваме Фройд, което правя, няма грешна грешка. Всички грешки са верни. И точно тая гледна точка, грешките в правописа на ДС, които са невероятно количество, всъщност издават по верен начин характера, смисъла и в някаква степен дълбоката битийна екзистенция на съществуването на тези служби. И правейки тези грешки, в някаква степен те самите се издават в собствената си патология, патологично съществуване, самите издават патологичния характер на настроя, на който са служили и в някаква степен издават патологичността на целите, на които по някакъв начин са се опитвали да изпълняват. И точно в тази посока ми се искаше да разкажа нещата, защото сега непрекъснато ми излизат някакви си там с идеята, че видиш ли, те служили на родината, те служили на българската държава и така нататък, и така нататък. Няма такова нещо. Аз съм по образование филолог и моят интерес към тези документи на втори план беше тяхното езиково естество. И този интерес е всъщност много по-интензивен в момента, отколкото това, което в личен план не разкрива тези документи. Днес знам, че причината за този необясним на първи поглед интерес на Държавна сигурност към мен е бил отказа им да стана сътрудник. Като всеки политически затворник и на мен един ден ми бе предложено да си помагаме. Те ще ми помогнат на мен, аз ще им помогна на тях. След въпроса, когато за първи път бях закаран на един такъв разговор, след въпроса какво мисля да правя, като се изляза от затвора и отговора ми, ами ще поискам да се продължа следването. Реакцията на офицера бе, ами едни продължават, други не продължават. И от този момент не стана ясно на къде ще върви разговора. Да, разбира се, че ще мога да продължа образованието си, те ще ми помогнат, обаче от моя страна също очакват аз да им помогна. Философията на разкриването на досиета е дълбоко сбъркана. Ясно е, има едни хора, които са доносници. Тези хора обаче, за да се превърнат в доносници, е имало техни разработчици, които са ги натискали, които са издевателствали на тях, които са ги подкупвали или са ги тормозили и така нататък и така нататък. И в един момент, какво се оказва? Тези, които са доносници, те едва ли не са по-виновни от онези, които са ги направили такива. Четейки документите, ми е извънредно интересно да се запозная с странния и первертиран ценностен багаж на Държавна сигурност. И аз дори се питам дали няма и континуитет, няма и преемственост на този ценностен багаж до наши дни. В езика си Държавна сигурност, или по-точно Шесто управление на Държавна сигурност, понеже има съществени разлики между различните отдели, се служи с извънредно морализиращ език. Там се говори непрекъснато за чест, за честност, за преданост, за лоялност. А същевременно се изисква от хората,
те изискват от самите себе си, а и от хората, които са привлечени да им служат, неща, които на практика означават точно обратното. Например, дадено лице се е съгласило да им служи като доносник, получава си агентурното име и получава някакви задачи. И това лице се е съгласило от страх, понеже страхът, мисля, че беше основният мотив за тези съгласия. Но когато на дело трябва да пристъпи към изпълнение на конкретни задачи, а именно да донася за приятелите си, кой какво казал, какво мисли и какво възнамерява. И ако той не върши тази работа, те го проверяват както трябва, те го уличават в нечестност. Те казват, агент Х или Y не е честен към нас. Когато ми е предложено да си помагаме, аз да им помогна на тях, а те ще ми помогнат на мен. Аз казах, че да върша подобни неща е под достоинството ми и затова просто не съм подходящ човек за тази работа. Този аргумент изварено разгневи офицера, който се занимаваше с мен, някой си полковник Цветков. И днес в документите мога да проследя, че тази моя мотивировка непрекъснато се премята от справка към справка и е основната причина да се гледа на мен като на злостен враг. И това, което изважда Жерминал, поне според мен и според моето тълкуване, разбира се, е точно това. Да раздели хората на жертви и на палачи. Има силни жертви, нека така да ги наречем, и това са хората, които Държавна сигурност е преследвала като него. Има слаби жертви. И това са тези, които са се поддали на Държавна сигурност. Има палачи, доколкото това не е оксиморонно, да кажем слаби палачи, които са изпълнявали поверите на партията. И силните палачи, тези, които са чертаяли точно един такъв механизъм на съществуване на държавата, на обществото и на целия социум. За апарата на Държавна сигурност аз бях съвършено безопасен. Освен това, по много начини съм им давал да разберат, че всъщност аз не съм лишен от определена доза опортунизъм. Аз не бил съгласен, например, да се държа като всички останали, ще ходя на манифестация, ще викам ура. Само и само да ми позволят да си завърша образованието. Компромиси от моя страна имаше, нали, готовност за компромиси имаше много. С изключение на едно едничко нещо, не желаях да доносиш. Обстоятелството, че този мотив е основният двигател на всичко предприето срещу мен през следващите години от този момент нататък, за мен е извънредно красноречив и аз възнамерявам да се позанимая по-дълбоко с него въз основа на един по-задълбочен езиков анализ на документите, с които разполагам днес. Когато ти предлагат сътрудничество в Държавна сигурност, мисля, че от всеки човек се задвижват два рода страх. И всичко зависи от това, кой страх ще наделее. Аз не съм смелчага, естествено, че тези механизми се задвижват и при мен. Първият страх се отнася до твоя
битов и социален живот, последиците, които едно не би имало за всички твои битови и социални проблеми. За тези, които са родени по-късно, трябва да напомня, че всичко беше в ръцете на Държавна сигурност. Когато те поискат, ще можеш да следваш, да пътуваш, да си купиш кола или да отидеш на екскурзия до Букурещ. Естествено, че когато ти се отправи това предложение, се задейства страхът, че при отказ ти ще изгубиш всичко това, което си мислил да постигнеш в хода на твоята социална реализация като човек. Същевременно се задвижва и един втори страх. Всеки знае много добре, че домосничеството е нещо долно. И да ти го обличат в категории на чест, това не помага. Всеки знае, че е много по-честно и достойно да кажеш не. И тогава, като кажеш да, как си ще гледаш от тук нататък в огледалото всяка сутрин? Не случайно там на едно място се казва, че видиш ли, всеки е длъжен да доносничи на Държавна сигурност. Това означава, че Държавна сигурност има абсолютното право да се намеси във всеки живот и да го превърне, ако не в свой слуга, то в свой обект, нали, който тя потиска. И има също един много важен абзац, в който Държавна сигурност дава начертания на своите, точно на своите палачи, на своите слаби палачи, тъй да ги наречем, което казва, значи, да се направи така, че той да не бъде назначен като учител в Смолян, да се направи така, че да му се обясни, че не може да продължи висшето си образование, понеже е неблагонадежден елемент, и да му се оформи някаква комбинация, че той да не се ожени за холандката. Това е такова блъскане в личния живот на човека. Аз идентифицирах почти всички от агентите, които с своето агентурно име са донасили за мен какви ли не баналности. Но това, което тези идентификации предизвика в мен, беше в най-лошия случай разочарование. Аз знам много добре как действа този механизъм и знам, че може би едва ли не случайно, аз, например, не съм влязъл в този много хиляден контингент от агенти. Това са хора, които са служили на една изкривена в екзистенциален смисъл, в битиен смисъл идея, са служили предано, но тази предана служба е правила самата им екзистенция, самото им съществуване криво, патологично. И всеки опит да се оправдае Държавна сигурност, че е била служителка на родината, е поредното изкривяване на същността на тези служби. Държавна сигурност не е служила на родината. Държавна сигурност е служила на изкривената представа на комунистическата партия, българската комунистическа партия, на това какво е родина. Неприятното е, че тези хора днес не искат да говорят за това. Аз мога да си го обясня до някъде. Обяснявам си го с обстоятелството, че
В случая става действително дума за фундаментални морални категории, които се изкривяват неприятно в личната биография на човек, ако той трябва публично да изнесе това свое поведение. Голяма част от тези хора са подали на първия страх. Голяма част също така инициативно са предприели нещо подобно, за да си уредят живота за сметка на други. И това го има. Но тези, които са били заставени в положението на някакъв политически затворник или пък на човек заловен при опит за бягство или при подготовката си за опит за бягство и изнуден, за да му се спести отиването в затвора да подпише тази декларация, просто няма основание тези хора да мълчат. Отделни случаи става дума за личности, извънредно ценни за българската култура, за българската история, които по понятни причини, като примерно деца на български хора на науката, които се причисляват към буржуазния лагер, не са устояли на натиска и са дали съгласието си да работят в едно или друго направление. Тези хора биха били с оглед на техния интелектуален потенциал до днес да бъдат извънредно ценни за българската обществена култура, ако разкажат защо и как са се включили в дейността на тази изключително долна организация. Вместо това, вещите отговорят, пет пари не дава. Това смятам за много недостойно. Да не се повтори никога, би било много добре, ако това явление, държавна сигурност, бъде обект на много посочен, много аспектен анализ.